протеста, цели 200 години от откриването на Антарктида. Какво интересно ще ни разкажат сега пионерите на българската антарктическа мисия, професор Мечева и професор Пимпиров. Ще видите кадри и снимки, които се излъчват за първи път, а и нещо любопитно. Стара английска рецепта за готвене на пингвин. Двеста години от откриването на Антарктида. Какво ще е бъдещето на най-студения континент и какви разгорещени спорове предизвиква той? Има голям спор. Англичаните ли са, руснаците ли са, американците също претендират. Но важното е, че континента го има и честваме неговата 200 годишнина. И най-младият континент е, все пак най-късно е открит. Туризма трябва да бъде регулиран. Примерно, именно този комитет за опазване на околната среда на Антарктида, той забрани на едно място и въобще да влизат в територията на Антарктида на много големи лайнери, кораби, които са повече от 1000 души. Които, представете си, едни 1000 души да слезат на един бряг с пингвини и тюлени, и те ще стресират това уникално съобщество от животни, които са там. Така че не повече от 100 души трябва да има на корабите, които посещават континента. Професор Румяна Мечева е един от пионерите в изследванията на антарктическия животински свят. Цялата въобще антарктическа среда е много важно да бъде съхранена, наистина да бъде съхранена. Но както каза и професор Пимпирев, с антарктическите туристически кораби, наистина антропогения натиск се засилва и въпреки, че се вземат големи мерки, между другото, самите туристи да не пренасят евентуални дори зарази, освен собствената си микрофлора, която ние сме изследвали, дори на посещавали и не посещавани пингвински колонии. И се оказва, че тези, които не са посещавани от туристи, фактически са стерилни по отношение на плесени и по отношение на дрожди. Повечето от работата си в Антарктида е била свързана с пингвини. Много дълго търсих как въобще ще организирам това нещо и реших, че в нашата зоологическа градина има пингвин. За съжаление, не. Сега вече има, разбира се, но тогава нямаше нито един, за да видя как да го хвана, какво да направя, как да се изследва. Оказа се, че и на Балканския полуостров никъде няма пингвин. Даже си спомням, че нашите първи хематологични проби, т.е. кръвни проби, бяха върху обикновено стъкло. Най-интересното, че лекарите ви помагаха в работата с пингвините и даже взимането на кръв беше голямо събитие. Аз бях много впечатлена от снимките на един колега. Беше снимал готварска книга. Първите експедиции са се прехранвали и с тюленско месо, и с пингвинско. Между другото, яйцата на пингвините са доста вкусни. Сега вече това, разбира се, не се случва. Антарктическата фауна е защитена. Нищо не може да бъде убивано. Дори и за изследователски цели нещата са изключително стриктни и строги. Моето мнение не е чак да забраниме туризма. Освен учените, той имат място поети, писатели, музиканти, артисти, оператори. Един музикант, той ще усети звуците на Антарктида, които един учен не може да ги усети и ще ги претвори в музика. Така че моето мнение е, че трябва този континент да е отворен за хора с най-различни така дарби. Следващия ни гост не е актьор или режисьор, но също борави с драматургия.